Къде останахте, чудни вечери, безброй желания, неизречени. Къде сте мигове, пожелавани за съкровения, незабравени цял живот. Здравей, Насо! Честит юбилей! Добре дошъл в клубът на 50 годишните. Да си на 50 никак не е лошо, да знаеш, даже си е супер. 50 е просто една цифра. Човек се е на толкова, на колкото се чувства. Ние се чувстваме на 20, нали? Пожелавам ти на този твой прекрасен празник да си много здрав, защото здравето е най-важното. Когато човек е здрав, той постига всичко. Пожелавам ти по много любов, много успехи, много щастие, да бъдеш обграден от обичта на близките си хора. И както е казал Мечо Пух, колкото повече, толкова по-добре. И за това ти пожелавам от всичко по повече. Насо, ти си прекрасен човек, аз съм щастлива, че те познавам и че нашите ученически години успяха да съхранят това приятелство, което и до днес ние пазим. И то може би се дължи на това, че сме от поколението, което е научено и знае да работи, знае как да се забавлява, знае да цени, уважава и обича близките си и приятелите си и знае да се радва на малките неща, което е по-ценно от всичко останало. Пожелавам ти да си изкараш празника прекрасно. Казвам ти на здраве и чао от мен, Макоцката. Честит рожден ден, жив и здрав, Насе! Насе, честит рожден ден, честит юбилей, жив и здрав бъди. Пожелавам ти много здраве, просперитет, щастие и да бъдете много щастливи, цялото ви семейство, да има топлина, любов и разбирателство във вашия дом. Пожелавам ти много готини купони, щури, диви, делниците да са ти леки. И Насе, каквото си направил досега си направил, карай го по-полека. Затова специалният ти поздрав за твоя юбилей от мен и моя Ники, нека да бъде песента на Стефан Бълдобрев и случайните заподозрени по-полека. Насе, бъдете щастливи, всички заедно, бъдете здрави, много здраве и на здраве от мен. Честит юбилей! Здравей, Насе! Честит рожден ден! Желая ти най-вече здраве, всичко друго си го имаш. Надявам се тази година да се видим, миналата не успях, но ако тази има сбирка, ще се постарая този път да дойда. Честит рожден ден! Хей, Насе! Честит юбилей! Искам да ти пожелая най-вече здраве, защото животът ти знаеш как да си го живееш. И да ти благодаря, че осъществи една моя мечта да ловя сьомги. Обичам ви всички! Насе, честит юбилей! Пожелавам ти много здраве, много късмет, семейно щастие и много сбъднати мечти. Освен това на цялото семейство пожелавам весело изкарване на коледните и новогодишните празници. И да не забравя, добре дошъл в клуба. Честит рожден ден, Насо! Да си жив и здрав. Само хубави неща да ти се случват. Като не може ти да си дойдеш, ние идваме при тебе с тия видео поздрави. И искам да ти кажа на здраве и да те очакваме съвсем скоро. Честит рожден ден, Насо! Моите пожелания са да бъдеш здрав и щастлив и да изживяваш много прекрасни моменти с любимите хора около теб.
Пожелавам ти един весел, незабравим и вълнуващ празник. И очаквам да се видим скоро. Честит рожден ден, Насе! Честит юбилей! Пожелавам ти здраве и само щастливи мигове с прекрасното ти семейство. И нека всички твои мечти се сбъднат с лекота. Хубав празник и на здраве! И един кратък музикален поздрав от мен за юбилея ти, Насе. Честит да бъде този ден, в който всеки е роден и е поел дъх с жажда. Честит да бъде този час, когато ти, когато аз, когато някой се ражда. Нали с децата ни светът се подновява всеки път, зато е млад този свят. За приятелите наши нека вдигнем тежки чаши и отпием глътка вино. Нека зло да ни забрави, да сме живи, да сме здрави и живеем 100 години.